Идеята на форум театъра е внушението, че човек трябва първо да промени себе си и да се поучи от своите грешки. Отвори очи е постановка, превантивна мярка, целяща да научи младите как да съхранят себе си. Повече за сюжета на представлението ни разказа ръководителят на театрална група Усмивка Венцислав Ненков. Представлението се казва "Отвори очи" и се реализира в рамките на проекта "Отвори очи" на театър Цвете, който се случва едновременно в Благоевград, Дупница и Кюстендил. Навсякъде представленията са различни, като в Благоевград историята е следната. Едно момиче се запознава с някой в чата, мислейки си, че това е любовта на живота и тя излиза с него на среща, обаче всъщност се оказва, че това е човек, който трафикира хора и така момичето става жертва на трафик на хора. И това е основният проблем, който се разглежда в случая, посредством това представление ще провокираме учениците в 8 училище, както и други гости, да помислят какви могат да бъдат превентивните мерки, как могат младите девойки да се предпазят от такава участ и от такава съдба, да бъдат изнесени зад граница с цел проституция. Ето какво искат да кажат и да покажат на съучениците и приятелите си младите актьори от театрална група Усмивка. Какво искате да покажете на вашите приятели и съученици? Искаме да покажем, че трафика на хора е сериозно нещо, че не трябва да се приема като на шега, че това действително може да се случи на всеки един от нас и да го вземат малко по-навътре, по-сериозно да го вземат това, не като им кажеш и те почват да се смеят и така. А мислите ли, че ще успеете да го постигнете? Да, мислим, че ще успеем. Ние, които участваме в тази пиеса, доста се променихме. Оставяме се на мястото на родителите ни и разбираме какво име на тях. Те трябва да знаят къде сме ние, с кого излизаме. Също така и помагаме на децата, които ще го гледат, да внимават повече с кой си пишат в интернет, с кой излизат и какви запознанства правят. Тоест интернет е много опасна зона. Да, определено. Начинаещите, но много уверени и добри млади актьори междувременно научиха, че ще представят форум театъра "Отвори очи" в още 10 училища.